едно време една жаба, която е искала да си направи фотограф. Отишла и казала, искам устата да ми е много малка на фотографа, а не толкова голяма. И каза... Да. Имало едно време една жаба, която отишла да си направи фотограф. Казала на фотографа да си направи една снимка. И жабата казала, добре, но искам устата ми да е по-малка, не толкова голяма. И той казал, кажи конфитюр, когато аз кажа снимам. И тя казала, добре, и той казал, снимам. И тя жабата се питала, какво беше? Мармала! Имало едно време една стоножка, един Иванчо, дето искал да си купи стоножка. Купил си я и я канил. Хайде, моля те, искаш ли да излезем навън? Моля ти се, за толкова малко, моля те, за толкова малко. Човек, не виждаш